Пърцаливка. Живял едно време един стар и богат благородник. Той си нямал нито жена, нито деца, а единствената си малка внучка прокудил, защото любимата му дъщеря умряла при нейното раждане. Така минавали дните на стареца в скръб и сълзи. А неговата внучка растяла без никой да се грижи за нея и да я обича. Само старата прислужница й давала понякога остатъци от кухнята или захвърлени стари дрехи. Другите я гонели от къщата и с присмех я наричали Пърцаливка. Разплакана Пърцаливка се скривала в храстите, които били нейн дом. Единственият й приятел бил един куц пастир, който пасял своите гъски. Той бил весел човек и със своята свирка успявал да развесели момичето. Дори понякога Пърцаливка започвала да танцува с гъските в ритъма на музиката. Един ден царят организирал голям бал и поканил всички благородници. Старият лорд облякал най-скъпите си дрехи и потеглил на бала без изобщо да се сети за своята внучка. Като разбрала, Пърцаливка се разплакала. Така и се искало да потанцува в красивата бална зала. Пастирят обаче бързо я успокоил, хванил я за ръка и рекал: не тъжи, мило момиче, аз ще те заведа на бала. И тръгнали Пърцаливка, пастирят и гъските. А по пътя те танцували, не след дълго ги настигнал добре облечен красив младеж на кон. Хей, кои сте вие весели хора? Рекал младежът. Аз съм пастир и музикант, отговорил старецът и почнал да свири нова непозната до сега мелодия. В този момент младежът се загледал в красивото лице на Пърцаливка и останал като омагьосан. Ти си най-красивата девойка на света. Искаш ли да се омъжиш за мен? А пастирят се подсмихнал на себе си, засвирил още по-загадъчно и подшушнал на Пърцаливка: не се отказвай от късмета си, момиче. Тя толкова купнеела за обич и дом, че се съгласила веднага. Стигнали до замъка. Младият мъж дарил красива рокля и прекрасни блестящи бижута на своята избраница. Хванал я под ръка и заедно влезли в голямата бална зала. Пърцаливка онемяла, когато бъдещият ти съпруг казал на царя: татко, аз направих своя избор и това ще бъде моята невеста. Най-любимото и най-красивото момиче в цялата страна. Тръби и тромпети засвирили тържествено, а царят посрещнал Пърцаливка като собствена дъщеря. От този момент никой повече не видял куция пастир. А старият лорд се върнал в своя дворец засрамен. Той осъзнал, че вече няма нито дъщеря, нито внучка, и заплакал по-горчиво и по-неутешимо от преди.